Сглобяеми къщи Кисьов са символ на удобство, практичност и уют. С какво наистина са уникални всички тези домове, които изработвате, господин Кисьов? Веднага ви отговарям. При нас в Сглобяеми къщи Кисьов уникалното, което винаги съм го казвал, е качеството. Каква е новата конструкция, която предлагате на вашите клиенти и какви са предимствата й? Не веднъж съм го казвал, при нас в Сглобяеми къщи Кисьов най-характерното е качеството. Това е с което държим на първо място и с това не знаят, помнят и препоръчват всички стари и настоящи клиенти. Защо решихте да използвате точно тези конструкции? Кои са техните предимства? Предимствата, не веднъж съм го казвал, са много. На първо място е бързината, на второ място удобството и на трето място това, че са постижими на всеки един терен. Както на морето, така и правил съм на Кръстова гора, доста нависоко. Какво представлява новата конструкция на къщите, които създавате, господин Кисьов, и какви са предимствата им? Това е изцяло метална конструкция, не са така наречени си термопанели, повечето клиенти ги бъркат. Това е метална конструкция, която е хваната с болтови връзки и с заварки. След това е облечена с дърво и с гипскартон, дърво съответно отвън и гипскартон отвътре, като топлоизолационният материал е каменна вата. В момента се намираме в така наречената дневна стая, която е с кухня и кът за хранене. Хубавото тук, както казах одеве, е, че тя е напълно готова до ключ. Тоест само липсва една пералня, хладилник и е напълно готова за ползване. Имаме мивка, бойлер, кухня, горен и долен ред, както и задна страна на кухнята. Каква е топлоизолацията? Какво ще бъде в зимните дни и нощи? В зимните дни и нощи топлоизолацията е сравнително добра, като това пак е по идея на клиента. В смисъл той решава колко дебела да бъде външната стена. Конкретно тук е 10 см, като тя може да бъде 8, може да бъде 12, може да бъде 14, кой колкото реши и зависи вече от мястото, където ще бъде поставена новата къща. Дизайна също може да бъде различен, той позволява едноскатен, двускатен покрив и пак казвам, това е изцяло метална конструкция. Виждам, че има и много светлина. Позволява ли тази конструкция повече прозорци и повече врати? Напълно. Изцяло по желание на клиента. Тук може да имаме прозорци по желание на клиента, както и врати. В случая това е конкретно тази модулна къща, се състои от дневен тракт и една спалня и баня тоалетна. Това е спалнята. Изцяло е по желание на клиента тук. Завършена е с тапети и скоро клиента си е поставил 2 легла с матраци. Напълно прилични и нормални размери, подходящи за обитаване. И другото помещение, което също е доста важно, за което одеве говорихме, това е банята, която е довършена напълно с фаянс, плочки, обзавеждане за баня. Виждате, има тоалетна, душ, шкафче, огледало и е директно готово за свързване и ползване, което е един огромен плюс и пестене на време за клиентите. На какво ви научи дългият опит, който натрупахте през годините, господин Кисьов? Както във всеки един бизнес, така и при нас трудностите са безкрай. На първо място са модността на институциите, липсата на работна ръка и обаче с постоянство и упоритост нещата се получават. Кои са най-честите въпроси, които ви задават вашите клиенти? Клиентите няма как да са капризни, всеки иска да получи най-доброто. Въпросът аз и преди съм го казвал да не търсим под вола теле. Най-честите въпроси, които се задават, са относно цена. За съжаление, отново тревожният фактор, който и преди сме говорили с вас, е, че никой не пита какво влиза в тази цена. Тоест, един вид оставаме с впечатлението, че продавам вафли или нещо друго, което съвсем не е така. Никой не пита какво влиза в цената. Това не е, Сглобяемата къща не е нещо стандартно. Дори тя да бъде турска,
Има различни видове турски сглобяеми къщи. Има по-евтини, има по-скъпи, има с по-тънки профили, с по-дебели профили, с профили, които са по-начесто. Така че въпросът, нали, каква е цената, е малко несъвместим. И мен основно това ме питат каква е цената. Цена, ние имаме два пакета за стандарти за уют, които ние сме ги разработили, изцяло наша разработка. Цените са постижими като при запитване на нашия имейл адрес. Съответно не ги обявявам публично, защото постоянно, нали, те се именят. Суровините всеки един ден, ще да кажа месец, но месец твърде много. Всеки един ден се променят. Отделно и колегите, нали, в Турция, и те следят пазара. Когато видят, те остават впечатление, нали, че едва ли не ние печелим твърде много. Нали, това е другата причина, поради която не обявяваме публично цени. И когато разберат примерно цената, си мислят, че едва ли не оставаме под пари, нали, което вие много добре знаете и при вас, както и при всеки един, нищо не е такова, каквото изглежда. Нали. Дали отстрани да изглежда, че печелим много, това далеч не е така. Ето аз още моята, нали, собствена сглобяема къща не мога да си отвърша. Нали. Ако имах пари, това нямаше да е така при вас. Къде е пресечната точка между взискателността на клиента и вашата компетентност? От коя страна се правят повече компромиси? Не работим с всеки на първо място. Тоест ние казваме какво може да предложим, как го правим, за колко време и вече ако клиента го устройва това нещо. Тоест ние не обещаваме неща, които не можем да направим. Ние казваме, да, това може да го направим и до тук сме. Вече ако клиента го приеме, добре, ако не го приеме, пазарът е голям. На какво ви научи опита, господин Кисьов, след толкова години вече? На постоянство. Постоянство и да си гоним целите. В смисъл... То на много ме е научил, но основното е това. Постоянство и упоритост. Вие имате много конкуренти във вашия бизнес, с който се занимавате вече доста години. Вярват ли ви клиентите? Да, благодарение на стари наши клиенти, които са минали през нас, както и нови, нали, с които работим, конкуренцията наистина е доста, но ние основно работим с препоръки. Основно с препоръки. И аз тук е момента да благодаря на всички наши клиенти, които ни препоръчват и се доверяват, изказват своята благодарност и доверие към нас и нашите сглобяеми къщи. Как бихте се обърнали към вашите потенциални клиенти, на всички онези, които се интересуват? Да внимават. На първо място да внимават. Пазара крие много подводни камъни. Да не мислят, че това, което им се казва, е на 100% истина. Да проверяват доста. Аз съм го казвал и преди неведнъж. И да взимат своя информиран избор. И да не мислят, че има безплатен обяд. Безплатен обяд няма. Това някой, ако ви каже, че цената е по-евтина, по-ниска, съответно това е или за качество, на цената на качеството или на нещо друго. Просто трябва да взимат свой информиран избор, да не бързат и пак казвам да внимават. Не на 4, а на 24 очи. Имате ли мото, което следвате, господин Кисьов? Да, чест, упоритост, успех, комфорт, достоинство. Благодаря ви много, господин Кисьов. Желаем ви още дълги години да създавате домовете, които да радват хората. И аз ви благодаря, да сте живи и здрави.